Помни, че е грях да убиеш присмехулник. Присмехулниците са напълно безобидни и пеят, за да ни веселят. Те не ядат нищо от градините на хората, не си правят гнездата в плевните, само пеят от сърце за нас. Затова е грях да убиеш присмехулник. Песента на малките птици вдъхновила една от най-емблематичните книги в американската литература, обичайно огласия малкия град Монровил, щата Алабама, в дълбокия американски юг. Там писателката Харпър Ли прекара целия си живот и посрещна смъртта на 89 годишна възраст. Откакто става известна с романа «Да убиеш присмехулник», отличен с награда Пулицър през 1961 година, Ли е известна и с уединения си начин на живот. Отказва интервюта и страни от публични изяви. Хората в родния и град уважават този избор. Дори отказват да опътват туристи, дошли да търсят дома й. През 2007 година Ли получава най-високото гражданско отличие в Съединените щати – президентския медал на свободата, връчени от Джордж Буш-младши. I've been appointed to defend Tom Robinson. Now that he's been charged, that's what I intend to do. You've taken his... You'll excuse me, Mr. Ewell. «Да убиеш присмехулник» е разказ за сложните отношения в сегрегираното американско общество в малък град по време на голямата депресия през 30-те години на 20 век, през погледа на малката скаут. Баща й, адвокатът Атикус Финч, носи революционния дух на справедливостта, като защитава чернокожия Том Робинсън, несправедливо обвинен в изнасилването на бяла жена. Романът бързо се превръща в класика. Повече от 40 милиона копия от него са продадени в целия свят. Десетилетия наред силните му послания за расовите отношения в американското общество звучат актуално. Почти до края на живота си Ли не публикува друга книга. През 2015 година обаче новината за издаването на втория й роман «Истраж да бди на пост» става водеща за всички световни медии. Той разказва същата история от гледната точка на порасналата скаут. В своя скромен живот Харпър Ли не търси слава и награди. Тя разказва само една история. Една история, която променя Америка за винаги и за добро. И напомня вечната истина. Почти всички хора са добри, когато най-после ги видиш.